Намираме се на едно необичайно, може би, за стартиране на проект място, насред производственото хале на черноморски солници. Халето все още не е пълно с сол. Тук имаме само една купчина, на която може да се насладите след това и да опитате как изглежда на пипане и на вкус прясната черноморска сол, добита току-що от кристализаторите на черноморски солници. Около 300 вида птици са данните за Атанасовско езеро, като това са естествено гнездещи, мигриращи и зимуващи птици. По какъв начин ще бъдат възстановени? Точно чрез изграждането от една страна пряко консервационно, в смисъл чрез дейности, които влияят за подобряване на тяхните местообитания. Както казах, възстановяване на дигите и валовете, където те гнездят. Ще построим 2 изкуствени острова, които са много добри за гнездене на рибарки, саблюклюни, но и така индиректно, да кажем, чрез предвидените туристически дейности, а именно създаването на 2 пътеки, едната на Султа, едната на Саблюклюна. Целта ни е да покажем на бургазлии, че все пак има едно диво място, много близко до Бургас и все пак една друга страна, че има и друг вид туризъм, който пази природата, не е само масовия туризъм.